Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в петък следобед. 5 мая. Този месец в София ще бъдат отворени два мобилни пункта за събиране на опасни отпадъци. Единият за Красна поляна, Възраждане и Линден ще бъде отворен и дния четвъртък. Другият за Красно село в петък. На сайта ни bnt.news.bg е упоменато къде точно ще работят мобилните пунктове. Адресите направо са написани там и съобщени. А в тези пунктове ще можете да изхвърлите, знаете, опасни отпадъци от домакинството си, като жвачни термометри, прекъсвачи, лакове, бояджийски материали, домакински препарати и химикали, мастила и замърсени опаковки, лекарства с изтекъл срок на годност. В платените зони за паркиране, това е другото нещо, което искам да споделя от сайта ни BNT News. В София ще се паркира безплатно в празничните дни 6, 7 и 8 май. Знаете, има синя зона в други случаи. Т.е. зелена зона има, синя зона няма в други случаи, в които тези дни не са празнични, но и дните, утре, други ден и по-други ден, ще е безплатно. Имайте предвид и че утре, 6 май, придвижването в центъра на София ще е затруднено заради празничния парад по повод Гергьов ден, денят на българската армия. Продължават да прелитат и в момента военните самолети, които явно тренират за утре. Ето какво ще видите днес. След инцидента с млад мъж, който загина затиснат от скулптура в морската градина на Бургас, безопасни ли са творенията на изкуството? Незаконно сметище вече е облагородено и превърнато в място за почивка. Днес сме в Бургас, Брусарци, село Самуилово, Свиленград, Пловдив, Русе, Съединение, Благоевград, Лясковец и Варна. А на живо се включват Мирослава Георгиева, Цанка Семерджиева, Андрей Кючуков, Слави Илиев и Даниела Цекова. Първо ще видим Мира, Цанка и Андрей. Ще ни кажат те по какви теми се включват днес. Здравейте, колеги! Мира, най-напред към теб. Здравей, Мариана, от град Брусарци. Опитваме да разплетем историята около видеоклипът, в който директор на училище играе гюбек с ученичка след малко. Цани, към теб, здравей! Здравейте, аз съм в Свиленград и ще ви покажа как работи системата за ново сметосъбиране и ново отчитане на количествата битова смет. И Андрей, твоята тема накратко днес. Здравейте! В Русе русенци и гостите на града ще имат възможност да дирижират оркестъра на операта. Това ще бъде част от събитията, посветени на 6 май, който е и празник на Русе. Ако обаче успея да дойда и аз до Русе, и аз ще мога да дирижирам. Ще имам ли тази възможност, Андрей? Разбира се, всеки желаещ ще може да получи диригентската палка и да застане на диригентския пулт пред оркестъра на операта. За всичко това подробно след малко започваме. Годишен мъж загина след като част от каменна скулптура падна и го затисна в морската градина в Бургас. Човекът се покатерил отгоре, за да се снима. Сега се търси кой е виновен. Дали мъжът и неговия приятел или факта, че скулптурата е била необезопасена евентуално. Давид Сокнаров и Мила Николова потърсиха отговорите. Близки на загиналия Йордан днес дойдоха на мястото, където 31-годишният мъж загуби живота си. Според тях скулптурата не е била обезопасена. Виждам, че няма фундамент и просто не мога да повярвам как може да се случват такива неща в морската градина на град Бургас. Има дете, което е на Филипините, което имаше възнамерение да докара тук в България да отгледа. И каза, че живота е пред него и в същия момент живота му свърши. Потърсихме и мнението на експерти. Вижда се, че са направени отвори за така наречените шпилки, т.е. стоманена арматура, която да стигне до фундамент, но не се откриват нито шпилките, нито самия фундамент. Т.е. може да се предположи, че е предвидено сериозно фундиране, но като че ли то не е изпълнено. Това се вижда на първо четене. В района има 200 каменни творби, поставени поетапно преди близо половин век. Още преди 5 години от Дружеството на художниците в Бургас поискали от Общинския съвет да бъдат обезопасени, тъй като са стари и опасни, но предложението не е било прието. Решението, което беше предложено Общински съветници, което те отхвърлиха, бяха първо фундиране на абсолютно всички монументи в морската градина, тяхното картотиране,
бъдат отикирани, почистване от зеленината, слагане на табелки на тяхните автори. И с това целяхме както развитието на културно-историческия туризъм в ядрото на морската градина на град Бургас, така и тяхното обезопасяване. Беше създадена единствено и само комисия, която да обследва самите фигури. Временната комисия трябваше да излезе с решение до 3-месечен срок. На практика нищо не се случи в тези 3 месеца. Потърсихме за коментари община Бургас. Оттам заявиха единствено, че се касае за нещастен инцидент, който от компетенцията на полицията и отказаха друг коментар. Окръжната прокуратура в Бургас също работи по случая. Семейството на загиналия мъж е негов адвокат. На този етап ще чакаме прокуратурата и разследването да се свършат работата. След като бъдат събрани всички доказателства, ще ги прочетем, ще ги анализираме и вярвам, че специалистите ще отговорят на всички въпроси, именно как се е стигнал до тук, кой не си е свършил работата, след което ще преценим към кого да се обърнем, за да потърсим отговорност. Най-вероятно това ще е община Бургас. От прокуратурата заявиха за БНТ, че е направен оглед на място. Изискани са документи, назначени са и технически експертизи, които да покажат какви са точните причини паметника да падне. Ще следим темата. Жалко за човека, жалко и когато, ако има немарливост и когато тя води до такива случаи. Ако води до такива случаи, ако наистина това е причината. Сега към другата тема. Днес видеоклип с танцуващ директор на училище предизвика бурни реакции в социалните мрежи. На кадрите се вижда как директорът танцува с ученичка в коридора на училището в Брусарци. Възмущението идва главно това, че танцът става под портрета на братята Кирил и Методи. А Мирослава Георгиева сега предава на живо от града. Мира, здравей отново. Здравей, Мариана, отново. Ние се намираме в двора на средно училище Христо Ботев, тук в град Брусарци. И бързам да кажа здравейте на директора на учебното заведение Асен Арсенов. Здравейте. Добър ден на вас и вашите зрители. Първо, кога беше направен този видеоклип? И по какъв повод? Този видеоклип беше направен на 7 април, по случай 8 април, Международния ден на ромите. Тъй като в нашето училище се обучават 183 ученици, 81% от които са роми, също така имаме деца от смесени бракове, имаме и деца от турски происход. И ако говорим за приобщаващо образование, една от ролите на училището е да намери начин всичките деца от различните етноси да уважават своите традиции, култура, фолклор и да живеят мирно и съвместно. Точно по тази причина всяка година 8 април ние организираме по едно тържество. Обележили сте накратко Международния ден на ромите, но какво всъщност се случи, за да се заснеме този видеоклип и възмущава всъщност хората? Значи имаме и предистория, имаше и друг клип, който е направен 2 месеца преди това и е представен като втори клип на този, че един вид аз мърсувам с ученички, другия клип беше силно изрязан и пуснат в медийното пространство с цел да ме унижат с много обидни и вулгарни думи, които просто... Не мога, няма как да ги изреча, всеки един може да ги види. В имало едно време в Брусарци с малки букви, все още си стои там. Прекъсвам ви, за да кажем, клипа е направен в едно от междучасията. Да, този клип на 8 април е направен в едно от междучасията. А другия клип, който се опитва да го представят като продължение на този клип, е направен 2 месеца преди това на частно парти, на което аз бех поканен и ми направиха предложение да ми издигнат за кмет на община Брусарци. Отказах културно. Така, след което вече тръгнаха слухове, че след парламентарните избори аз ще бъдем уволнен, дори се спрегаше и името на човека, който ще да бъде назначен. По повод на клипа, да. Трябва да ви попитам. На клипа. Чувствате ли се виновен? Направили ли сте нещо, което... Нека, като кажа, всеки да прецени дали съм виновен. Аз не се чувствам виновен. Както казах, имаме деца, отрият на се в училището и трябва да ги обединявам. Бързам на да попитам. На 7-те, като 8-ми беше в събота, лично аз от дирекцията монтирал съм 43 камери, има горе уредба, от която правя съобщение на учениците. Пусках междучасията музика на учениците, за да създам празнично настроение. Предупреждавах ги за оставащите минути до влизане на учителите в час. Продължавахме следващите междучасия. Голямото междучасие ученици от 10-ти клас ме помолиха да ги поздравя с кючек. Поздрави ги. Видях на камерите, че децата са много ентусиазирани. Излезнах в коридора да ги поздравя. Грабнаха ме да играем с тях.
знак на уважение на техната култура и традиция. Аз се присъединих за около 30-40 секунди. И тогава е направен клипът, т.е. Празникът е отбелязан. Празникът е отбелязан подобаващо. Бързам да попитам, от едната страна са ръководството на учебното заведение, от другата страна са родителите. Казвам здравейте на... Здравейте, Евгения се казвам. Евгения, коя? Родител съм на... ученичка от трети клас. Днес разбрах за този случай, защото по-късно бях информирана. Не съм очаквала, че може да има такава... някой да се опитва чрез децата да почерни този добър човек. Доколкото разбирам, празника отбелязан подобаващо да, с както... Аз не виждам нищо, което да е ненормално за един човек да го направи. Мисля, че той просто е бил... заедно с тях навсякъде през всичките години. Искам да попитам и майката всъщност на ученика, който е направил клипа. Знаете ли за нея? Да, майката на ученичката, която е направила една от всичките, е направила клипа, който не е направен умишлено или нещо подобно. Било е инвестор. Има ли нещо нередно? Няма, за мен няма нищо нередно в това. Ромски празник е, обичаме да празнуваме тези празници, искал да уважи децата. Няма нищо нередно в това, което е такова. Искам да попитам, здравейте и на вас. Вие сте бивш възпитаник и родител на училището. Сега моето дете е в трети клас, учи в това училище. Когато се прибра от училище от празника, беше много въодушевен, доволен, че си изкарали много хубав ден. И щом децата са доволни, ние също сме доволни. Искам да попитам, къде отиде здравейте и на вас. Представете се. Здравейте, казвам се Атанас Мануилов. Ученик съм в 12-ти клас. Скоро завършвам. Мога да кажа следното. Когато почина предният ми родител, аз останах на улицата. Нямах ясна посока и представа къде трябва да отида. Благодарение на господин Арсенов, който ме приоти в своя дом, съм на път да завърша средното си образование редом до моите съученици. Ролята на училището, според мен, е да вдъхва кураж, увереност и да учи децата на важни неща, които ще им трябва след завършването на средното им образование. За мен той е прекрасен човек. Дори мога да го нарека баща. Знаете ли, аз никога не съм имал родител. Но благодарение на него разбрах какво е обич, толерантност, уважение и най-вече човечност. Защото са малко хората, които биха приютили чуждо дете от улицата в своя дом. Благодаря ти. Завършваме с това, че всъщност директора на учебното заведение... Последен въпрос, извинявайте. Поискана ли ви оставката? Не ми е поискана. В меденото пространство... Правата ще си търсите. Разбира се, ще си търся. Подал съм жалба до прокуратурата. Относно клиповете, които се появяват. Това е от тук, Мариана. Благодаря ти много, Мира. Очевидно, там цялата малка общност в Брусарци защитава господин Арсенов. От това, което видяхме, и от начина, по който го обясни и се аргументира господин Арсенов, не мисля, че има повод за каквото и да било притеснение и още по-малко за възмущение. След като човекът проявява такова отношение към своята работа и към своите ученици, това, че той е танцувал с тях, става въпрос за танц, може само да сближи тези хора, възрастните, преподавателите и техните възпитаници. Отделно от това, нека не забравяме, специално към възмутените го отправям тази така отметка, че има хора, има общности, има места в България, които са диаметрално противоположни, много различни от това, което сме ние самите. Крайно време е, живеем в модерни времена, да се научим да приемаме без съпротива и без омраза различните от нас хора. Толкова по въпроса. Благодаря още веднъж, Мира. Сега към друга тема. След репортаж на България в 60 минути, незаконно сметище между петричките села Самуилово и Камена беше облагородено и превърнато в място за почивка от местни жители. Със собствени сили и средства, освен че са изчистили мястото, хората са построили беседка и са засадили овощна градина. За добрия пример на хората разказват Алини Санков и Димитър Бълджиев. Само преди 2 години зелените крайпътни зони, разгърнати на 20 декара площ, събираха отпадъците на 4 населени места. Днес обаче, благодарение на доброволния труд на жители на село Самуилово,
Мястото е превърнато в крайпътен парк за отдих и почивки. Много е лесно да издаваш заповеди. Тук не хвърли буклук, там не хвърли буклук. Същевременно няма достатъчен ресурс явно общината, за да увеличиме почистването да става 3 пъти в месеца. И когато на хората им остане някакъв смет или битов отпадък, те гледат да го изхвърлят около пъти. Селото е прекрасно. За какво трябва да разчитаме на някой, като може сами да го свършиме? Продължаваме и се надяваме да но след нас има други хора, където ще поддържат така. Освен, че са почистили и облагородили мястото със собствени средства, жителите на село Самуилово са посадили и фиданки, за да може мястото да се държи чисто. Всички от селото се включват с собствен труд и има такива доброжелатели, които харесват това, което правиме, желаят да бъдат анонимни, но ни помагат там, където са необходими финансови средства за закупуването на материали или използването на някакъв вид техника. По-нататък мислиме да поддържаме всичко как си е, дано тук това, където е направено, как изглежда в момента, да изглежда и след 5 или 10 години, да не се съсипе това, къде е направено. През следващите седмици се очаква в района на новия кът за отдих да бъдат поставени маси с столове и осветление. Ще бъде монтирано и видеонаблюдение, за да може направеното да бъде запазено във вида, в който е в момента. Тема с продължение сега. Преди около година ви разказахме как в Свиленград се опитват да въведат модерно сметосъбиране и нов начин за определена такса смет. Принципът най-общо е плащаш колкото изхвърляш, което звучи съвсем справедливо. И този принцип вече е в ход. Домакинствата от няколко улици и 2 села имат интелигентно сметосъбиране. Специални съдове, които се вдигат от специално оборудвани коли. В Свиленград сега е Цанка Семерджиева, която ще ни покаже как работи тази система. Цани, дай да видим какво е това чудо. Здравей отново! Здравейте отново! Аз се намирам на улица Гео Милев. Това е една от 10-ната улици в Свиленград, където наистина сметосъбирането се извършва по нов начин, модерен начин. Тук контейнерите се претеглят, т.е. целта е да се претегли изхвърлената битова смет. Знаете, в момента такса смет се определя на база данъчната оценка на имота. Тя обаче не е особено справедлива, тъй като ако в едно жилище от 100 квадрата живее един човек, се генерира едно количество отпадъци. Ако в същото жилище живеят 3-4 души, отпадъците са много повече, но и двете домакинства заплащат една и съща такса. Опитват се да променят това в Свиленград. Тя е пилотна община. За системата сега ще ни каже Иванка Димитрова, екологът на общината. Здравейте! Здравейте на зрителите на Българската национална телевизия. Община Свиленград изпълнява демонстрационен проект, пилотен, както казахте, по оперативна програма Околна среда, свързан с въвеждане на добра практика по пътя ни към нулевите отпадъци, тъй като и ние сме община, която една от първите български, която имаме желание да влезем в мрежата за нулеви отпадъци. Както вече казахте, има 3 пилотни района. Това са на еднофамилните къщи, около 450 такива имота, 3 многофамилни жилищни сгради и 2 села са включени в този проект. Целта е домакинствата да бъдат мотивирани да изхвърлят по-малко смет, защото управлението на смета струва пари и то не е малко. Отпадъците от тук отиват на регионалното сметище в Харманли, където общината плаща не малки такси. Нали? Да. Така. Какво показва до сега опита? Първо, за тази цел е монтирана една модерна система, която претегля отпадъка и всички съдове, които се обслужват в тези пилотни райони, имат специални тагове за идентификация. Нека Любомира Добрев, който пряко се занимава с това, да ни каже какво точно се случва с съдовете за смет, щом стигнат до колата. Как се отчита, да речеме, този съд, който преди малко беше изпразнен, че става въпрос за тази улица, за този адрес? Системата е доста интелигентна, има много датчици. Всеки един контейнер има чип. Какво е това? Това е чипа. Този чип е, че този контейнер е на тази улица, на този адрес. Не може да стане объркване.
контейнерите се заключват, за да бъдат сигурни домакинствата, че този съд е само... Да, да ни кажа после граждани, че някой друг е сложил смет вътре. Смета се е само негова, не може да има... После какво се случва? После слага книга. Като се сложи контейнера, едната особеност е, че трябва да се работи отдолу догоре, без да се спира. Чакай, Васеня. Сега в момента горе датчикът ще този чип. Даните от чипа? Да, даните от чипа и горе си има компютър, който веднага тези данни се предават в общината. Тук си има дисплей, който свали контейнера. Като свали контейнера, веднага показва колко килограма ти е контейнера. Вътре в кабината също има такъв дисплей. Всеки един момент знаеш колко килограма си дигнал и колко контейнер има обработени. И как тези данни, къде постъпват тези данни? Тези данни от този компютър директно идват в общината. Така, повече за тази система да ни каже отново госпожа Димитрова. След като видяхте претеглянето, данните отиват в общината. Също данните се съхраняват на специална софтуерна платформа и ежедневно може да се наблюдава взетия и извозен отпадък на съответното домакинство. Натрупват се достатъчно по обем данни, за да може после със специален софтуер да се изчисли новия модел на такса битови отпадъци. Основното е, че трябва да се определи норма на натрупване, която е килограм на жител годишно. Знаете, че в България средно около 350 килограма на жител годишно е тази норма, а в развитите европейски страни, където отдавна е въведен този модел 5, т.е. плащаш колкото и свърляш, вече са до нива 50 кг годишно на жител. И точно това е идеята, въвеждайки този софтуер и нов механизъм, модел на определяне на данъчната на такса битови отпадъци, за да стимулираме хората да изсвърлят повече разделно, все по-малко отпадък да остава в зелените съдове на всяко домакинство. Разбира се, за този модел ние работим доста отдавна, тъй като всяко домакинство, освен съд за битов отпадък, той разполага и със съд за разделно събиране. Те си претеглят всъщност само отпадъците от съдовете за битовата. Да, това е нещото, което се заплаща. Предвиждаме, защото така иначе и закона за местните данъци предвижда този процес да започне от 1 януари 24-та или от 1 януари 25-та, след като излезнат последните окончателни данни от преброяването. Такса битови отпадъци да има постоянна и плаваща ставка, за да се стимулира хората да разделят все повече разделно отпадъци. Общините отдавна трябваше да въведат новите методи на изчисляване на такса смет. Няколко пъти беше удължаван този срок, но както разбрахме, от януари 2024 година ще бъде въведена новата система. Дали тук е успешна в Свиленград, ако тук в Свиленград е успешна, от нея ще могат да се възползват и други общини в страната. Да, явно въвеждането и така обръщането на колелото, на начина по който си изхвърляме буклука, се променя трудно и затова първо в по-малките общини, в по-малките населени места се тестват различни начини, за да могат да бъдат въведени в големия град, но наистина всичко това, което виждаме, звучи, изглежда много справедливо и така един по-добър, по-цивилизован начин за изхвърляне на сметта. Благодаря ти много, Цани. Ето какво още ще видите в България в 60 минути до 6. Два момчета от Съединение спасиха възрастен мъж при пожар в дома му и бяха отличени за постъпката си. За традициите и обичаите на Гергьовден разказваме заедно с учениците от училище Максим Райкович в град Лясковец. Насочваме се към Русе, където обикновени хора ще могат да дирижират оркестъра на операта. Правилно ме чухте и в началото на предаването го казахме. Събитието е част от честванията на 6 май, който е празник на Русе. И сега Андрей Кючуков разказва повече. Андрей, здравей отново!
Здравейте, намираме се в Русе пред една емблематична за града сграда, сградата на доходното здание. Точно тук, утре от 12 часа, ще се състои това събитие, част и от празника на Русе 6 май. Всеки желаещ ще може да вземе в ръка палката на главния диригент на Държавна опера Русе, маестро Димитър Косев, да дирижира оркестъра на Русенската опера. Това се случва не за първи път, за поредна година и се приема с все повече желание и интерес и от русенци на различна възраст, независимо от така музикалната им подготовка и образование. Здравейте, маестро Косев. Как всъщност наистина се приема тази ваша инициатива и може би как тя възникна всъщност? Тази инициатива е част от кампанията Аз обичам Русенската опера, изкуството е Феникс. Нещата, които породиха тази инициатива в мен, искахме да доближим нашият оперен театър близко до хората. Естествено, ние ги постоянно ги каним на спектакли, постоянно ги викаме в нашата зала, но исках да изкарам оркестъра пред тях. Утре тук в 12 часа ще имат възможност да застанат, да видят, че да държиш диригентската палка е лесно, но не е толкова лесно да започнеш да дирижираш един оркестър. Искахме да се съберем гражданите на града и нашата институция в едно и да кажем, че ние сме едно. Всъщност споменахте, лесно е да се държи диригентската палка. Ще ви помоля, тя беше някъде тук във вас, диригентската палка. Тя изглежда доста лека, но не е толкова леко пък така да се държи. Хайде, утре ще бъде по-така емоционално и непрофесионално, но какво стои зад една диригентска палка? Аз си я нося винаги в мен за всеки случай, защото не се знае какво ще ме покани, къде ще ме покани. Това е диригентската палка, която ще дам утре на желаещите и на пристрашили се да дирижират нашия оркестър и нашите солисти. Има изключително силна символика е тази палка, защото тя не издава нито един звук, тя не произвежда никакъв шум, нейните грешки не се чуват, но е способна да контролира 100-150 човека в един оперен спектакъл. Естествено всички са подвластни на нея, но диригентите не трябва да забравят, че ние сме първи измежду равните. И ние сме просто, ние сме там за тях. И ще видят, хората ще се забавляват, естествено няма нищо ангажиращо в това. Представителите ще получат покани за наши спектакли. И така, Русенска опера излиза навън пред хората. Като казахте покани за ваши спектакли, какво в най-скоро време можем да очакваме друго от Русенската опера? Имаме Тоска, имаме Риголето, лека по лека започваме да изнасяме нашата продукция навън. Пред Държавна опера Русе, пред сградата, ще направим страхотен концерт с музика на Пиацола. Ще бъдем с братя Аргирови в Русе. Концертът «Ново поколение» ще свирим млади български композитори в Русе и в София на 23-25 юни в зала България. Така че лека по лека се стягаме за летния сезон и се надяваме да изкараме една много интересна програма. Всяка от тях може да се види в нашата страница в интернет и в Фейсбук. Благодаря ви, маестро Косев. Като говорим за програма, утрешният празник на Русе пък всъщност започна няколко дни по-рано. Може би чувате като фон и така саундчек на предстоящия тази вечер концерт на Ритон. Утре пък програмата за 6 май започва в 9 часа сутринта с празнична света литургия в храма Свети Георги. 11.30 е честването на площад Батенберг. Има още редица събития, изложби на старо оръжие, предмети от бита от следосвобожденска България, на площад Свобода. В парка има различни представления на открито. Всичко завършва пък с концерт от 20 часа на Николина Чакърдъкова и дъщеря и Мария Чакърдъкова. Това е от нас, колеги. В Русе наистина ще бъде двоен и троен празника. И Деня на храбростта, и празника на града, и толкова именици, които има в цяла България. И защо голям празник е, пролетен празник е утрешния 6 май Гергьовден. БНТ ще има специална програма по този повод. В 7.55 часа започва специалното ни студио с водещи Христина Христова и Симеон Иванов. А малко по-късно, в 12.25, започва извънредното специално предаване на БНТ «Новият крал» на живо
по повод на коронацията на британския монарх. Продължаваме сега с добрините, за които ви разказваме в България в 60 минути. Следва една история за героизъм и доблестна човешка реакция. Ще се запознаем с двама младежи от Съединение, които станаха известни с това, че спасиха възрастен мъж от пожар в дома му. Представете си само в днешно време колко е ценно да станеш известен с това, че си спасил човешки живот. 19-годишните Димитър Калеев и Михаил Семерджиев, за тях става дума. Те не се смятат за герои, просто били в точното време на правилното място, по думите им. За смелата си реакция обаче бяха наградени от директора на Пловдивската пожарна и от кмета на община Съединение. Екипът ни в Пловдив, Галена Паскова и Антон Марчев, разказват за тези смели момчета. Димитър Калеев и Михаил Семерджиев са приятели от деца и са известни с добрите си постъпки. Преди дни минавали по една от улиците в Съединение, когато забелязали горяща сграда. Видяхме, че от къща излиза много дим и по усет просто спрях на средата на пътя и казах на моя приятел, слизай тук, са се запалили хората. Без колебание и с риска за живота си влезли в къщата, за да изведат навън 70-годишния мъж, който я обитавал. В седимент стая много ясно се чеше, огъня как е просто е тръгнал нагоре и е в тавана. От тавана се чуваше как отгоре е върлово огъня. Имаше и запалени пластмаси. Според мен човекът беше вдишал от изгорените пластмаси, защото не беше в перфектно състояние. След като изкарахме човека от опасната зона, първото нещо, което трябваше да сме сигурни е дали вътре няма лесно запалими предмети. Именно това беше един от тях, газовата бутилка. В последствие разбрахме, че тя на практика е била почти напълно заредена с газ. Момчетата изнесли бутилката, обадили се на телефон 112 и продължили да се борят с огъня. На място пристигнали два противопожарни екипа от Съединение и Пловдив, които изгасили пламъците и спасили останалата част от имота. Аз първо искам да благодаря на пожарникарите, които реагираха изключително бързо в тази ситуация. Хората наистина действаха много бързо, много професионално, за което ние се радваме, че имаме такива пожарникари. Мъжът, който момчетата извели от горящата сграда, каза, че не намира думи да изрази благодарността си за постъпката им. Благодаря на двете момчета, че спасиха живота ми. За героизма си Димитър и Михаил бяха наградени от кмета на община Съединение Атанас Балкански и директора на регионалната дирекция на пожарната в Пловдив, комисар Георги Мангараков, който нарече двете момчета герои в мирно време. Да спасиш човешки живот, това е най-великото нещо, защото един гражданин продължава да бъде в полза на това общество. А тези двама млади хора, нали, казах човеци с главно очи, са направили, без някой да им каже, са направили точно това. Истински се гордея, че в нашата община имаме такива млади деца с тяхните постъпки, които може само да се гордеем. Изказвам им лично благодарност. Момчетата спечелиха признанието и на огнеборците в Съединение и жителите на града. Много хора казват, нали, и кмета го каза, дали ни е страх. Аз ни е страх. Да, аз лично бях ужасен от цялото нещо. Въпрос беше, че дори когато ни беше страх, ние трябваше да влезем и да просто да направим това, което трябва да се направи. Човек в такава ситуация трябва да знае как да реагира, но в случая ние в бързината се опитахме поне с каквото можем да помогнем. Понеже в противен случай човек щеше да изгори в ада на огъня. И това просто беше трагична ситуация. Тя изискваше наистина бързи действия. Призовавам моите хора да бъдат по-смели, да бъдат по-добри и на първо време да бъдем хора. Димитър е студент по медицинска биология в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Михаил има интерес към приложното програмиране и ще кандидатства в Техническия университет. Младежите получиха покана от кмета на Съединение да се присъединят към доброволния отряд към пожарната. Заявиха, че категорично ще се включат, защото е редно да продължават да правят добро. Смелостта и така машкарството, няма да се посвъня да го кажа, трябва да бъдат толерирани, така че поздравления за тези момчета и поздравления за добрата идея да ги включат като доброволци, защото те със сигурност ще бъдат ценни двамата, Димитър и Михаил. Поздравления от целия екип за вас.
целият екип на България в 60 минути. След малко в предаването се включват на живо Слави Илиев и Даниела Цекова. Ето ги и тях. Темите ви днес, Слави. Здравей, Мариана. Момичета, облечени в невероятно красиви костюми, правят страхотни неща в басейна на международния турнир по артистично плуване в Благоевград. Малко повече за турнира и какво се случва в плувния комплекс Пирин след малко. Артистично плуване, ще ни разкажеш повече за това артистично плуване, Слави, наистина, и какво общото и различното с синхронното плуване, което познаваме всички. Дани, здравей, много ти отива българска носия. Здравей, Мариана. Трябва да ти кажа, че съм малко пристрастна, защото се включвам от празника на район Младост, мястото, където съм израснала и аз. Тук вече Гергьов ден, може да кажем, че започна 5, 6 и 7. И да ти разкрия само една малка подробност. Намираме се на метри от Нестинарския огън. Сега ще ти го покажем и ще разкажем какво още ще се случва тук тези дни. Да, още не се е разгорял Нестинарски огън, но 3 дни празници и във Варна. Всичко това след малко, когато България в 60 минути продължава. Градският транспорт в Пловдив продължава да се движи с намален брой коли. Такова е разписанието, което влезе в сила по време на пандемията и ще остане непроменено до есента. Заради големите инфраструктурни проекти се наложи и промяна в маршрутите, което създава допълнително неудобство. Репортаж по темата на колегите от Пловдив. В редица пловдивски квартали качването на автобус отдавна не може да се случи без предварителна подготовка заради продължаващите с месеци улични ремонти и преместени спирки. Отделно колите по линиите и в момента продължават да са намалени с 15%. Трябва да се излезе поне един час по-рано, за да стигнеш до определеното место. Особено 29, толкова е рядко, че просто не знам как мислят. Може би за това, че градът целият е разкопан. Оттам идват всичките проблеми. Аз имам едно приложение на телефона, което следи автобусите, но много често виждам несъответствие между написаното за разписанието на тази линия, написаното на таблото и това, което се случва реално. Броят на автобусите по линиите ще се възстанови през есента, когато се очаква да приключат някои от ремонтите, а учениците ще започнат училище след лятната ваканция. Общината също прави анализ на всички линии и разписания. Поставен е въпроса пред превозвачите за нуждата от повече коли в определени периоди. Работят по този въпрос и имаме уверението им, че скоро ще видим резултатите. Готов е маршрута и на нова линия, по която ще се движат електробуси, но за закупуването и обслужването им се чака европейско финансиране. Тя ще бъде бърза линия, т.е. за по-кратко време учениците да бъдат извозвани от район Тракия до езиковите гимназии. В Пловдив цената на билета все още е 1 лев и увеличение на този етап не се предвижда. До края на годината трябва да бъде въведено изцяло електронно таксуване. В Благоевград започна международен турнир по артистично плуване. Състезатели от Чехия, Финландия, Украина и България ще покриват нормативи за предстоящите световни европейски първенства. И нещо любопитно, за първи път в басейна в Благоевград умения ще демонстрират и мъже в този доскоро типично женски спорт. Слави Илиев предава сега на живо. Слави, първо, не мога да си го представя това, мъже и артистично плуване. И може да съм тясно скроена, не знам. И второ, артистично плуване всъщност синхронно плуване ли е? Здравей, Мариана. И аз не мога да си го представя, но го има вече като част от този спорт. А иначе едно и също, за това ще разговарям след секунди. Само да ти кажа, че минавам по червения килим, но не за филмови награди, а защото и тук на това състезание има червен килим, по който състезателките стартират своите съчетания, започват своите събеседнички. Кристина Дамянова, здравейте, организатор на турнира. Международен турнир в Благоевград за първи път. Какво могат да видят любителите на този спорт? Всъщност е за втори път организираме турнира. Могат да видят една грация във водата, един танц във водата, който доста рядко всъщност в България може да бъде видян по басейните.
Аз се анонсирах преди малко, че това са едни млади момичета, които са в прекрасни костюми и които правят нещо невероятно в басейна. Да, наистина е нещо невероятно, което е на границата между спорт и изкуство при всички случаи. И да, това са момичета между 13 и 18 години. С водещата студиото коментирахме общото между синхронното плуване и артистичното. Най-вероятно това е едно и също. Да, терминологията е различна заради смяната в правилника преди години, но всъщност синхронното плуване е артистично плуване. Казахме за момичета, но има и момчета. Тук вече се крие загадката. Да, имаме. Дори в България има две момчета. Едното е в младша възраст, другото мъже и жени. Имаме два микс дуета съответно и сега ще има три микс дуета на състезанието, така че има, навлизат и мъжете. Марена, съжалявам, че не може да покаже момчето как играе микс с момичето, но това ще се случи утре към главния съдия Яна Димитрова. Какво по-различно в правилника? Все пак това са квалификации за европейско и световно първенство. Така. За наша радост най-първо искам да благодаря на организатора на Клопирин и също така на община Благоевград, че ни предоставиха тази възможност да бъдем на това място. Организацията е на европейско ниво. Както вие забелязахте за червения килим, това не е нещо ново за спорта. За наша радост, те се подготвили и са го направили прекрасно. Състезанието е тестово не само за нашата възрастова група младша и за нашите девойки. То е тестово и за националния отбор на Финландия и за националния отбор на Чехия, което означава, че нивото позволява тези отбори да си проведат тестовите състезания тук. Тоест, след приключване на това състезание, на практика ще се определят участниците за световното първенство за девойки от 13 до 15 години, както и за тези във възрастова група джуниор. В момент само имаме въпрос от студиото. Слушам те, Мариана. Слави, за мен и за повечето от зрителите ни, предполагам, синхронното плуване е нещо като гимнастика, художествена гимнастика във вода. Тоест, това е символ на грация, на изящество. Как ще се впишат мъжете в този спорт? Няма да ги видим сега, но пък твоите събеседнички могат да ме опровергаят и да убедят всички ни, че има място за мъже в синхронното плуване, в артистичното плуване. Хайде да го кажем така. Как ще ни убедите, че има място за мъжете в синхронното или по-скоро вече артистичното плуване, след като това е един спорт, приличащ на художествената гимнастика, има доста грация, има елементи, които така повече подхождат на жените? Ами аз не мисля, че балетното изкуство има необходимост да убеждава в това, че мъже могат да показват грация. Тоест ние също не трябва да доказваме това. Балета вече го е доказал много отдавна. Оценяването как става? Същото ли е? По един и същи критерии? Оценяването с промените в новия правилник на практика се промени коренно, промени се философията му и най-вече с въвеждането на отделна оценка за трудност, която до някъде ограничава креативността на хореографите, тъй като те са длъжни да залагат определен коефициент сложност, за да може едно изпълнение да получи по-висока оценка. Да, правилникът е коренно променен и по тази причина на това състезание ние успяхме да поканим и те да присъстват съдии, които са А категория. Това е най-високата международна категория на Aquatics. И всъщност те по този начин, освен че ще оценят обективно нашите деца, ще помогнат и на нашите съдии да навлязат в този нов правилник, който наистина е много труден. Благодаря ви, само последно към Дамянова. Контролно и за нашите момичета. Нашия отбор, предполагаме, все още е млад, но какво да очакваме? Силно представяне на европейско, световно, може би? Да, отбора ни е още млад. Контролно е за дисциплината дует и сол в младша възраст. Ансамбъл също имаме, но той за момента няма да покаже композициите си. Предстои да го направи, така че може да се поинтересувате кога. Те ще участват на световно първенство края на август, началото на септември, така че стискаме палци на младшата възраст. А при джуниор също е контролно за дисциплината соло и дуе. Там също са две много талантливи млади момичета, които стискаме им палци да ни представят на европейско първенство. И последното е, като в Благоевград този спорт отскоро вече така набира скорост. Що за момичета имаме в България като сила, като качество? Равностойни ли сме на тези в чужбина?
Момичетата ни са много качествени, аз смятам, че са много равностойни. Може би дефицита ни е малко в базите, във времето във вода. Нашия спорт изисква абсолютно махнати коридори, което няма как да си позволим. Все пак тренираме с клубове, поплуване, водна топка, обучение по плуване, така че това ни ограничава, но нашите момичета са изключително талантливи. Еми, не ми остава нищо друго, освен да им пожелаем успех на предстоящите първенства, европейско и световно. Пожелавам успех и на този международен турнир. Само да кажа на зрителите, който има желание, може да присъства тук в плувен комплекс Пирин. Днес, 19 часа откриването, събота и неделя, вход свободен. Елате, наслаждавайте се наистина на изкуство. Това е Мариана от пълния комплекс Благоевград. Слави, благодарим ти за това, че ни пренесе в света на спорта. Радвам се, че те виждам в България в 60 минути. Днешния ден, днешното предаване определено минава така под знака на големия празник утрешен Гергьов ден. Той предвещава пристигащото лято и е свързан с новата стопанска година. Затова денят е изпълнен с много обичаи. В град Лясковец, например, подготовката за празника започна от днес с връзване на Гергьовска люлка в двора на училището. И сега още за традициите и обичаите е разказано от Мирела Дончева и оператор Даниел Гачков. Според народните вярвания, в навечерието на Гергьов ден или рано сутринта на самия празник, младите момичета и момчета берат цветя, откършват разлистени клонки, а с тях украсяват люлка, на която се люлеят за здраве и плодородие. Затова в училище Максим Райкович пресъздават този обичай всяка година. Празника се свързва с свети Георги, който легендата е убил ламията. Днес момите се лулеят на люлка. Тя се окичва с цвеча и здравец. И казва, че ако завали дъжд на Гергьов ден, това означава, че всъщност деня става още по-хубав. Все пак съм българка и ми е интересно какво правят, как живеят. Както знаете в легендата, на всяка година, която мома се качи на Гергьовската люлка, идва един змей, който открадва най-красивата девойка и я прави своя невеста. А знаете, че пък в легендата за Свети Георги Победоносец, той успява да спаси последната останала девойка. Това символизира деня на храбростта и смелостта. Много неща учим в учебната програма за българските празници и обичаи, но лично аз вярвам, че човек най-много научава тогава, когато го съпреживее, когато докоснем сърцето на участниците. Децата всъщност се запознаха с начина на празнуване на старите българи. Боси, на тревата, там където е било мястото на празнуването в миналото. А според вярванията на Гергьов ден, всичко е повито с блага роса, която има целебна сила. Затова рано сутринта по нея се стъпва с боси крака за здраве през цялата година. Боса е и нашата Дани Цекова, която се намира в Варненския район Младост. Там за първи път организират народен събор, който започва от днес и продължава до седми. А в тези дни ще има конкурс за носи и отделно за най-бързо умесена погача. Приканват се гостите на събора също да дойдат облечени в носи или пък поне да имат някакъв фолклорен елемент в облеклото си. И Дани Цекова отгоре до долу е изпълнила този дрес-код, ако мога да кажа така. Чакала змея, ми казват тук източници неназовани. Дали ще стане този събор втора жеравна? Ами не знам, Мариана, ма ние отдавна чакаме лятото. Ето на Гергьов денската люлка съм. Тук ми казаха, че трябва всеки да се залюлее за здраве. Не говорим за змейове, ние репортерите ги плашим. Така че ми може и да стане втора жеравна. Според мен вече става. Сега боси сме
и веднага отиваме с оператора Михаил при организаторите. Всички са с носи и тук сега първо, ох, колко хора са се събрали. Чакайте сега да не нагазим в тревата, че сме боси. Добър ден, казвам на кмета на Младост, Христо Христов. Много хубаво събитие. Ще стане ли втора жеревна, питат от София? Ами, надявам се да стане втора жеревна. Имаме идея. То става вече. То вече виждате, още не сме го открили колко хора има. Ще бъде 3 дни фестивала. Фестивала го възникна по една обща идея между мене, господин Стоян Венев и Василена Орманова, читалище Елин Пелин. Така че се надявам с общи усилия да стане един страхотен фестивал, хората да се събират. Аз поне съм голям фен на българския фолклор и затова това ми е на сърцето най-много. И се надявам с участието утре и на Славка Калчева, на ансамбъл Варна, ще има пресъздаване на народни обичаи, ще печем агне на чеверме. Лично аз съм го купил агнето. Така че те ще ви кажат малко повече подробности за участниците. Виждате и жараваше. Кой ще ми разкаже за нестинарите и какво ще ще има? Госпожа Орманова и господин Стоян. Да, кажете, господин Велев. Здравейте. Нестинарите са от нашия край, казват се Огнена мистерия и от 20 години играят танци и са доста популярни в нашия регион. И го правят по уникален начин. Наистина го пресъздават много добре. И как да кажа, доста време стоят в огъня. Не е така просто да отбиват номера. За нестинарите е хубаво, Мариана, само да ти кажа, че ние тук сме в традиционни варненски носи, в бяло и червено. И това са стари, много хубави носи. Кажете, какви са нашите носи сега? Нашите носи са от варненския край. Много са пъстри, шарени. И ние се ги носиме тук с гордост. Освен нестинарите, освен участниците, какво ще виждаме тук? Люлката Гергьовденската я показахме с нейните традиции, какви послания носи. Какво още? Ще има утре на празничния ден, 6 май, сме подготвили конкурс за българска народна носия. Разбира се, всички гости на събора да ни забравят, да се залюлеят за здраве на нашата Гергьовденска люлка. А концертната ни програма тази вечер започва в 18 часа с детски танцов ансамбъл Китка Цвете при Народно читалище Петко Рачо Славейков, квартал Владиславово. За питките кажете, господин Христов, ще има надпревара за правене на питки? Има надпревара за правене на питки, както ви каза и Василена Орманова, и за народни носи, и агне ще печем. Просто какво искаме... ще се гледа за питките? Кой ще, какви ще са критериите? Да, добре, кой? Ще има жури, което сме се подготвили специално за това. Ще замешат тесто и ще го оформят. Разбира се, трябва да ще бъдат посветени на Гергьов ден с различни елементи. Какво е посланието на район Младост с това, което се дава начало на такава традиция тук, на това място, което спомням си какво беше преди може би 20 години? Ами посланието е да не забравяме корените си, да не забравяме откъде сме произлезли и какво нашия народ е направил и че с нашите народни обичаи са песни и танци са едни от най-красивите и най-популярните в света. И с това искаме да ги възродим и да ги поддържаме. Това е целта на празника и хората да се веселят. Виждате, има скари, бири, за децата има атракции. Утре ще наредим и черги, да седнат направо на чергите хората. И мисля да стане един хубав празник и народно веселие. Благодаря. Мариана, черги, носи, великденски люлки. А това, което можем да допълним, може би има много маси. Къде ще се следи да се хвърлят отпадъците? Има и специално, за това сме докарали много контейнери. Всичко е осигурено, няма проблеми за това. Така че да заповядат всички жители и гости на Варна. Ще бъде празнично, приятно, помислено е за всичко. Ами това Парка е Мариана. Младост, да не забравите. Това е, можем от днес да честитим празника на всички, които носят името Георги. Да, предварително Варненския район Младост. Това е адреса на този голям събор. Дано наистина да успеят местните власти и жителите на район Младост да го превърнат в традиция, защото е хубаво. Празнични сюжети, виждате, Дани, благодаря ти. От цялата страна показваме. Утре ще е пикът на всичко. Да са ви много хубави празниците. Ще се видим отново
от вторник нататък. Ще бъдем заедно от тогава. След малко започват новините по света и у нас акцент от информационният поток. Световната здравна организация е отменила глобалното извънредно положение, в което светът беше заради COVID. Официално съобщение, официална позиция, която се основава очевидно и на данни, и на сериозни научни проучвания. Така че официално може би можем да кажем, че затваряме за сега тази страшна глава от човешката история. Дано да е окончателно. Хубава вечер ви желаем и, както казах, до вторника.